точно в този момент. Сега възможност за Янтра. На хубаво в наказателното поле. Добра топка. Ще има ли удар? И невероятно спася. Центриране. И стрел 1-0. Цветелин Радев открива резултата в 23-та минута след прекрасно. Центриране. И стрел. Греда. Ще има ли кой да добави топката в вратата? Беше да се случи. До края на тази атака остава само да гадаеме. Сега възможност. Обаче за Димитър Косаинов изстрел и втора греда. Красимир Балуков. Димитър Костадинов с нова грешка. Сега Даниел Младенов на чиста позиция. Възможно Даниел Младенов елиминира Димитър Шейтанов. Даниел Младенов 2-0 за Янтра Габрово в 52-та минута. Велислав Вуцов е щастлив. Даниел Младенов е щастлив. А най-щастливи са феновете на Янтра, пред които се радва голмайстора на тима. Дани Младенов 2-0 за Янтра. Ето точно за тази грешка в изнасянето на топката. От сраност играване пък от футболист по вишно червено. Тони Иванов с свободно пространство пред себе си. Навлиза Тони Иванов в наказателното поле. И стрел и поредна феномен. Пък на Велислав Вуцов в тази ситуация бяха, че няма право Тони Иванов да завършва атаката без да уважи своя съотборник. Сега сам Бадара прави изстрел. Не, защото подаването към него не бе добро. Все пак атаката на Септември продължава. Сам Бадара 2-1. Септември се връща в срещата в 83-та минута след невероятното попадение на сам Бадара. Трябва да отчетеме и дълга топка след това странично хвърляне. Сам Бадара 2-2. Изключителна грешка на Цветели Радев. Дава възможността на сам Бадара да прати топката за втори път. Заключителните секунди. Подаване към Петър Казаков, който владее. Възможност за Петър Казаков. Изстрел и 3-2 за Янтра. Все пак Янтра ще достигне до трите точки след това невероятно изпълнение на Петър Казаков. Какво развитие на двубоя за Янтра и емоциите, които...